изпратил в Лапландия. Ами ето ги де! Белобрадия старец ни е дал указания. Чакай, тихо всички, нека слушаме внимателно. Това тук е прецедент. Вие виждали ли сте елфи някога? Алекс, ти виждал ли си? Не, аз мисля, че са измислени. Ами не, те са истински. Тук сме. Само ще помоля всички, които не са виждали елф до сега, да се дръпнат малко назад, за да не ни грабнат така. Елате тук, елфки. Елате сега ще си поговориме мъничко. Ама иначе това е бил площада. Дядо Коледа ни е дал инструкции, в които пише, Я да видим. че Какво пише? трябва да ви донесем пощенската кутия, Да. виждате я за писмата, Аха. и трябва да съобщим на 100 деца от квартала. Те се намират на улица Хаджи. Той белобрат старец, трябва да го върнем в първи клас. Не може да му пише. разчита. Колко деца? На 100 деца. Как ще кажем на всички деца? Слушайте сега. Значи, трябва да кажете на децата посланието на дядо Коледа, нали? Да. Алекс, имаш ли идея? Мисля, че имам една идея. Каква? Мисля да... Айде да направим видеопослание. Видеокампания! Видеокампания! Кампания, да. Страхотно. Какво? Видео ли? Какво ви... Вие нищо ли не разбирате? Вие в Лапландия нищо не знаете. Слушайте сега как се случват нещата при нас инфлуенсърите. Значи, няма значение. Слушайте само. Нищо не разбирате, но сега ще разберете. Алекс, какво ще направим? Видеа и снимки. Да. И после какво? Ще ги пуснем в кутията. Така, ето я кампанията, слушайте сега към дядо Коледа. Всеки прави снимка и видео как пуска своето писмо към дядо Коледа тук и след това какво прави Алекс? И след това ги пуска... Да? Къде? Чакай. Къде? Кажи бързо. Във Фейсбук. Добре. С хаштаг. Да. Писмо от Панагюрище. Добре, това е мисията на всеки един от вас, за да стигне писмото ви до дядо Коледа. Правите си клипче, снимка и пускате писмото тук и след това всички отидат при дядо Коледа. И така няма да има нито едно пропуснато писмо и всичките писма ще бъдат изпратени до Лапландия. Чудесно!